Кога ще излезеш от матрицата? Матрица ли? Следно съм решавал по математика, ама от тогава не съм барал. Визирам матрицата, в която те държат. Кои са те, бе, брат? Всичко наред ли? 1% от населението. 1% от населението е 80 милиона. Добре, тогава 1% на 1%. Това пак са 800 хиляди. Дори да пробват да направят някакъв конферентен, за да държат тебе белен, не става. Зума ще крашне. Ай, кой те е спрял да вариш пари? Не е само до парите. Те искат да ходиш на университет. Не бе, аз исках да ходя на университет. Какво ти даде университета? Освен изгубеното време. Що да е изгубено? Да научих някакви неща. Имах време да помисля, да ходя на евенти, да общувам с някакви адекватни хора. Същото нещо можеш да го научиш и вкъщи. Можеш бе, никой не ти е казал, че не можеш. Само не ми отговаря. Чел съм богат татко, берен татко и монаха, дет си продаде G-клас. Овца такава.